Прекъснаха ми разговорът. Това значи, че някои от вас може да очакват обаждане, среща, комуникация. Какво трябва да знаем още за козирозите през октомври месец? Вашата енергия си излиза. С този човек сте се причинили прекалено голяма болка. Той ли ви е причинил на вас? Вие ли на него? Но излизате от тази ситуация по някакъв начин. Дошло е време да разрешите този проблем. И може би през октомври месец за повечето от вас ще имате възможност да проведете някакъв вид комуникация, да изчистите някакви неясноти. Тази прикритост, погледа ми е се в тази карта. Сега ще ви я покажа. Вижте как наблюдава хората отзад. И все едно се крие. И имам усещането, че по-скоро вие се опитвате да скриете нещо от някого. Защото ми излиза ми вашата сигнификация, вашата енергия. Крал Пентакли. Опитвате се пред някого да се държите хладно. Опитвате се пред някого да се държите по-скоро студено. Като камък. И по този начин вие прикривате чувствата си. Имам усещането, че изпитвате изключително дълбоки чувства към този човек, за когото си мислите. Но поради някакви причини се слагате бариери пред него и не изказвате емоциите и чувствата и усещанията си. Показвате му хлад, студенина. Дори имам усещането за някой от вас, че от доста дълго време не комуникирате един с друг. Какво ще трябва да знаем за козирозите през октомври месец в личен план? Ще настъпи справедливост. Тук няма баланс между вас двамата. Тези везни не са уравновесени. Някои от вас
сякаш е отрязал част от личния ви път. Аз какво ви казах? Че усещането ми е, че за много от вас, че не комуникират. Сякаш този път е отрязан, сякаш тази нишка е прекъсната. Какво ще трябва да знаем за козорозите през октомври месец? В личен план. Усещам страх. Има тайни, да. Ето ги. Тайните. Прикритост. Страх, че ще бъдете отхвърлени и любовниците. Трябва да се направи някакъв избор през октомври месец, свързано с тази ситуация. Възможно е някой от вас да са в други отношения и това да е причината вие или той да не изказвате емоциите си и чувствата, които таите вътре в душата си. Но тук усещам една загриженост, една топлина, едно спокойствие, когато сте близо един до друг. Една пълнота с много такава истинска и чиста любов. Подхождате един към друг. За някой от... да, определено тук някои са в тройни конфигурации, защото виждате ли ябълката на раздора? И трябва да се направи избор тук. И с High Priestess, може би през октомври месец. И тя държи ябълка в ръцете. В ръце. Или не, това не е ябълка, това е нар, според мен. Нарът е символ на чистотата. През октомври, искате или не, Вселената ще ви постави пред избор. И вие най-после ще трябва да вземете решението. Дали да оставите този човек завинаги или да се опитате да създадете по-сериозни отношения с него. Но тук между вас има изключително голяма дълбочина на чувствата и усещанията. Тук това не е ситуация просто е така. Това са много силни емоции, много силни усещания, които изпитвате един към друг. И може би това е причината да не може да се откъснете един от друг. Дори и да сте разделени, вие може непрекъснато да го сънувате този човек. Или непрекъснато да ситуацията да ви изправя по-скоро висшите сили
да ви изправя пред ситуации на избор. Защото вие се въртите в един омагьосан кръг. По някаква причина не желаете да вземете конкретно решение. И имам усещането, че сякаш се бягате от тази ситуация. Но в най-скоро време тук ще трябва да се направи този избор. И да се вземе решение. И това ще е продиктувано от висшите сили. Защото няма тук баланс. Тази ситуация трябва да се изчисти. Трябва да приключи. Искам да изтегля едно от посланията, да видим какво иска да ви каже човекът от среща. А не ви го казва. Ако той е човекът, който премълчава, ако той е човекът, който прикрива нещо от вас, моля те, прости ми. Моля те, прости ми. 42 е числото. Години, чувам. 42 години, някой може да е на 42, вие или той, или тя. 42, 42 улица. Част от номера на телефонът му, телефонът ти, вашия телефон. Но имам усещането, че чувам, ще се обади. Дали той, дали вие на него. Тази ваша среща, без значение кога е настъпила началото на всичко това, е било по вселенските закони. Продиктувано от Вселената. И вие имате някакви уроци, които трябва да научите от този човек, както и той от вас. Да се издигнете взаимно, да пораснете. Само тогава имате възможност да се освободите от този порочен кръг. Ако се вземете уроците и бъдете честни един към друг. До тогава, ако не успеете да си вземете уроците, ще продължавате да сте в тази енергия на чувам трите пентакли. В енергията на дявола също. Защото на изкушението. Макар че тук не ми се появява дявола. Дявола също е ваша карта, вашата енергия. На изкушението. На предателството към вас самите или други хора. Трябва да вземете решение, мили мои козирози, през този месец. Ако не го направите, Вселената ще си каже тежката дума. Нека да видим в работен план какво ви очаква. И тук се двумите за нещо. Изпитвате страх от шефът си ли? Или нещо се двумите
за него. Какво очаква козирозите през октомври месец 2024 в работната сфера? Охо, половината ми карти паднаха. Няма да ги взема в предвид прекалено много. Сякаш ви е писнало и искате да се стръгнете. Вижте тук, загледах се в тази карта, как това дете жонглира и има публика. Имате възможност да се изявите пред хората ли? Но ви е страх да започнете нещо самостоятелно. Дали хората ще ви оценят? Нека да видим още. Интересно ми стана тук. За козирозите, моля, през октомври месец в работната сфера. Определено имам усещането, че тук някои от вас имат намерение да изразят себе си. Това чух, изразят себе си в някаква определена сфера. Нещо, което те умеят добре, но ги е страх да не се провалят. Страх ги е от провал. Страх ги е хората как ще реагират на това. Дали ще ги одобрят. И просто стоите в висящо положение. Не смеете да се захванете с това ваше начинание. Тук трябва да се подходи много внимателно в тази ситуация, защото крие рискове. И може би, понеже вие за да направите нещо, трябва да усещате почва под краката си. Не я ли усещате тази почва, не правите крачка напред. И тук трябва изключително внимателно да се действа. Чувам риск печели, риск губи. За някой от вас може да резонира това съобщение. Може би други от вас пък трябва да се преобърнат гледната точка. The Hangman стои с главата надолу. И висшите сили ви казват, преобърнете гледната си точка. И си дайте кураж сами на себе си, че вие можете да го направите. Но пак трябва да прецените плюсовете и минусите. Много внимателно. Да си изградите стратегия. Защото тук имам усещането, че залагате не само,
ще трябва да заложите не само собствения си труд, а и много финансови средства. И може би точно това ви притеснява. Нямате в момента тези финансови средства, които да ви помогнат да се захванете с това ваше начинание. И то ви притеснява. Не, че нямате смелост да го направите, а по-скоро финансите в момента не ви позволяват. Коя карта падна? О, на сродните души. Вижте, някой тук много е възможно през октомври месец да ви подаде ръка и да ви помогне в тази ситуация. Някой човек, дори от когото не сте очаквали. Какво трябва да знаем за козирозите още в работната сфера през октомври месец? За други от вас може да сте получили, да получите сега или да предстои да получите някаква оферта за друга работа, за друго работно място. И това малко да ви смути, защото не сте очаквали. Ако от дълго време работите някъде, изведнъж се появява шанс дори за нещо, което не сте правили до сега. И това ви обърква. Чудите се дали ще успеете да се справите. Ново начало. Да, ще се справите. И пак картата на сродните души. Колко ги бърках и пак тя ми се пада. Рискувайте. Рискувайте и ще спечелите. И тук тази жена има приятелче до себе си. И тук някой ще дойде и ще ви подаде ръчичка. Много хубава енергия. Браво, козирози. Рискувайте. И започнете това ново дело, това ново начинание. Защото и то ще е продиктувано от Вселената. Ако проявите храброст и търпение, на което вие сте изключително способни, това ще ви се възнагради. И в един даден момент ще видите как всичко покрай вас ще започне да процъфтява. Много хубава енергия. Браво! Ще жените успехи. Но трябва много работа и много търпение. Да не очаквате нещата да се случат с гръм и трясък изведнъж. И тук ще изтегля едно послание за вас. Виновен съм. 43.
Може тук някой да е допуснал грешка в работната сфера. И да искат от вас да се тръгнете от работното място, да ви уволняват. Затова от началото ми излезна императорът и ви казах, че ви попитах дали не ви е страх от шефът ви. Да ви поставят пред ситуация, която не сте очаквали. Тръгнете си. И ще спечелите повече, отколкото предполагате. Това е посланието от висшите сили за октомври месец за вас, козирози. За личен план трябва да направите избор. И в работен план също трябва да направите избор. Рискувайте и в двата варианта. Не стойте в тази енергия на страхът, защото тя ви довежда до болка. В истинския смисъл на думата. Дали сърдечна или пак имаме потвърждение. Тук дори усещам физическа болка. Болят ви вече ставите, краката, ръцете, абсолютно всичко. Душата ви боли. Освободете се от тази болка. Имате изключително голяма възможност през октомври месец да го направите. Това ще ви донесе онази хармония, онова спокойствие. Ще ви освободи от терзанията. Може би проблемите в личния план да пречат в професионален план, както и обратната. Ако имате терзания, притеснения, безсънни нощи относно работата ви, това влияе и на личния ви живот. Те са свързани. Пожелавам ви един прекрасен, спокоен, уравновесен и ползотворен октомври месец. Нека всеки от вас намери силата, смелостта и увереността в себе си и приключи с старите модели на мислене. По този начин ще се освободите. Ако ви е харесало това видео, може да натиснете сърчицето, да оставите коментар, да се абонирате. Това помага на канала да се развива и да достига до повече хора. Чао! До нови срещи!